Това е един приятел, наистина, който е приятел мой на литературата и на всички вас. Вие ще го осъзнаете по-късно. Нали, защото който е приятел мой и на литературата, и ваш приятел. Нали, дава за... Да, взима и дава. Никой не може да представи Калин Терзийски по-добре от Калин Терзийски, но и самият той не може да се представи особено добре, защото човек, който смята, че познава себе си особено добре, явно е луд и се е объркал нещо много. Човек е като облак, цветен газ, който непрекъснато като облак, който се мени и променя и единственото, което някак си го удържа, е това, че нарича себе си аз. Наскоро един добър писател, въпреки че добре приеман от властта писател, Захари Карабашлиев, а аз не харесвам добре приемани от властта писател. Определено не ми харесвам. А между другото, той ми е казвал, не, Иво Сиромак ми е казвал, ама и тебе много ти харесваха и те приемаха. И аз казвам, да, но за много кратко, докато не усетих за какво става въпрос. Но той беше казал много умно в едно свое интервю. Човек за една година подменя дори атомите си. Аз съм учил много биохимия. От 14 годишен уча биохимия до чак до сега. И много добре знам, че наистина човек за няколко години на атомно ниво вече не е същия. Ядеш, отделяш, ядеш, отделяш и вече той ти нокът след половин година ще е друг нокът. Нито една молекула в него няма да е същата, няма да има, защото ние се мениме се непрекъснато. И убежденията ни се менят. Да, много странно. Първото интервю, което съм дал в живота си, беше в един малък, смешен, странен вестник, който се казваше Интрига и беше вестника на фестивала Аполония в Созопол. Нали се сещате, това е много хубав фестивал, който е в края на август, началото на септември. 90-та година ми взимат интервю. Защо ми взимат 90-та година интервю там? Защото аз от липса на пари, както се казва, неволята учи и жив, беден човек, жив дявол, ами така се казваше, и аз останал без пари, веднага след казармата, младо момче, започнах да рисувам едни такива много странни неща с туш. Купувах си за 50 стотинки листа, сега вероятно са 50 лева ти листа. Купувах си един тънък фломастер и рисувах някакви странни сюрреалистични рисунки и им слагах цени примерно 63 стотинки, 72 стотинки и така нататък, за да е по-атрактивно. И веднага една от уредничките на Аполония дойде, взе ми интервю и дори когато аз на петия ден се отказах да рисувам, защото бях понатрупал пари и купувах за всички червено вино, наденици и така нататък и бях вече един преуспял клада. Когато имаш пари светлю за 5 наденици на ден и 3 бутилки вино, за какво ти да правиш изкуство? Нали, аз вече бях изкарал тия пари, цялата компания задоволена и тя дойде при мене, тази уредничка на Аполония и каза, не може, момче, да спираш. Ето, аз отивам и ще ти купа листа и ще ти купа фломастер и продължавам. Но така да е в това интервю, защо започнах от него,
Аз съм казал, че аз съм комунист, което е пълен идиотизъм на мен. Защо съм го направил това нещо? До мене е интервюто с Александър Йорданов. Той е дебеличен и симпатичен колос на седесарските ни вълнения от това време. Защото аз за тая една година от 89-та, когато бях в казармата и преживях промените и така нататък, и бях гневно и величествено развълнуван от това, което се случва, за една година аз разбрах, че идват същите, само че са си намерили някакви наивници с бради, които да им изиграят играта в началото и след това ще си вземат всичко от до. Наследниците на... Сега започна да говоря баналности като всички. Ще я да кажа, наследниците на ченгетата овладяха България и я направих такава, каквато я виждаме сега. Това е съвсем ясно. Нищо не се промени. И затова аз, подобно на дядовците си, казах, че съм комунист, който иска отново да обърне нещата и да има отново революция срещу тия, които са... Не знам дали знаете каква е идеята на Мао Цзедун, когато той започва да прави културната революция. Сещате ли се? Културната революция всъщност е срещу всички уяли се в партията. Той създава идеята за вътрешния враг, за това, който е партиец, който е чудесен човек с комунистически идеи, но вече е станал партиен секретар, преподавател в университета, не знам си какъв, и е станал всъщност фактически буржуа. И е станал едно уяло се копеле. Да. И Мао Цзедун е хвърлил младежта срещу и е казал, преследвайте абсолютно всеки, който ви се струва, че е започнал да се превръща в червен буржуа. Явно, когато 90-та година съм давал това интервю, аз съм бил като тези млади хора, наречени хунвейбини в Китай, които просто не могат да видят някой партиен секретар, който сега си купува фирма, която ще се превърне в FBET, което виждаме тук, или не знам си какво. Защото Илия Павлов, или... какво говоря? Аз съм бил лекуващ лекар на този, който... Той беше една много страховита барета, и ето вече почвам да навлизам в литературата, една страховита и зловеща барета, казваше се Силянов или Смилянов, Силянов по-скоро. Бяхме почти връзници, аз към 30, той към 30. Този, който беше извършил разстрела на други полицаи в Белите брези. Може би помните случая в Белите брези. Тогава се води някакво такова много странно заседание в апартамента на Карамански, на бащицата Карамански, на бащата на цялото мутренство. Неговия апартамент, той е в ареста, скрит. Скрит от всички, нали, за да не го застрелят. А в същото време няколко майори и полковници от Държавна сигурност и няколко човека от прокуратурата и няколко човека от ВИСИК и така нататък си провеждат събрание и ги пазят цивилни полицаи, лейтенанти, капитани и така нататък. И изведнъж някой се обажда и вика баретите, един отряд униформени специални части с автомати, и началник им е този Силянов. И те се качват нагоре и почват да стрелят с... И когато той ми беше пациент, ми е разказвал, беше като говореше на меко. Аз забелязах, че вие не говорите на меко.
но той говореше на мека, беше казва. Стана като чилин, казва. Чилички е тъй, с скорпионите, нали, с автоматите скорпион, е така куршуми и са стреляли две момчета, полицаи, които пазат. А третия ранен го... Но защо се е случило всичко това? Просто защото цялата ни работа беше изключително мръсна и ние не участвахме в нея. Ако някой от вас е бил в силовите групировки или в големите такива калавери да си дигне ръката, аз лично ще му проста. Но да, всъщност ние не участвахме в голяма част от своя живот. Не бяхме тия, които го променят и го правят такъв, какъвто искаме да бъде. В по-големия план. В малкия план българина винаги се е оправил. Бог далеко, как беше? Бог високо, цар далеко. Нали? И султана, и също и Васил и Жоро Илиев също бяха далеко, и Луканов, и въобще, нали, всички тия са далеко някъде. А ние си вършиме своите малки подвизи на фронта на малкия си живот. Ние не участваме в по-големия живот. Което е, между другото, доста натъжаващо, плашещо и обидно. Преди месец, 20 дена, един от най-близките ми приятели беше повдигнат и една така, според мен не сребърна, но посребрена тава беше сложен върху нея Николай Габровски, професор, за да стане какъв там? Премьер, да, пример. Министър-председател. Той е един от най-големите неврохирурзи въобще в света, председател на асоциацията Мозък, глава, шия, мисля, че така се казва, но тя е една от най-големите световни асоциации по хирургия, която е свързана с всичко до тука. Невероятен хирург. Отраснал съм с него и той също е част от нас, които ни взимат и ни, както се казва, правят ни на маймуни. Но това не е литературата, да, това е. Исках да го изплача пред вас, защото писателят, така или иначе, е социален човек, политически човек. И то не политически в този аспект на древните интриги. Той е направил това, он е направил това, ГЕРБ са гадове, а БСП са велики. Не. Писателят е политически човек, защото той е отстояващия морала човек. Писателят е човек, на който му става лошо, когато се случват неморални неща. Някой ще каже, да, но повече. Писателят е майстор в писането на разни неща. Той е майстор на стила, майстор на къдрене на думички. Това не е писател. Това е дръскач. Това е... Чувал съм какви ли някакви глупости и низости от сорта на има отвратителни хора. Чувал съм го примерно много пъти за Павел Вежинов, който бил полковник и вероятно, наистина, най-вероятно и заради пиването, но е бил доста такъв корав комунистически мръсник. Нали, но писателя може да е гаден човек и велик писател. Няма такова нещо. Просто е абсолютно, това е оксиморон. Писателя
е морален човек, а овладяването на стила е почти без значение. Мога да ви говоря много, примерно, за структурализма. Светлю ще ме поправя, защото той е филолог и знае много повече за структурализма от мене, но в края на краищата никой не е автор, нали така казват големите модерни философии от 50-те и 60-те структуралисти. Ние взимаме някакви готови стилови купчета, такива готови формички и ги сглобяваме и правим така, че да се разбираем и интересни за хората и така нататък. В основата на същността на писателя е морала му, а не това дали може да къдри някакви нещица написани там. Това да умееш да пишеш хубаво, вероятно наистина е много хубаво нещо. Никога не съм успявал да достигна до прозрението какво е да можеш да пишеш хубаво. Какво значи хубаво? Какво значи добре? Може би даже да използвам ужасяващата дума правилно, да пишеш правилно. Правилно според концепциите на 12-я конгрес на БКП от... Няма такова нещо. 1879 година един млад човек, вероятно по моята експертиза на психиатър, сериозно болен от шизофрения, който се казва Изидор Дюкас, но много по-известен като граф де Лотреамон, написва една велика книга, която се казва Песните на Малдорор. Никой не обръща внимание. Това е точно по времето, когато България за първи път е независима, полунезависима, трибутарна, малка монархия. 1879. След това този човек изчезва. Доста години по-късно едни ентусиазирани, изключително умни, невероятни млади французи, които наричат себе си сюрреалисти, като Андре Бретон или като Луи Арагон, откриват това, което той е написал и казват, това е нещо абсолютно невероятно. Това, което е написал този младеж, е всъщност една каша, наистина един по-простичък български психиатър или какъвто де световен, особено пък американски, защото те са еле така, нали би казал, това е чиста шизофрения. Само че от тая чиста шизофрения е произлезло едно от най-големите и най-силни променящи световната литература течение, а и не литература, а изкуство въобще, което е сюрреализма, което е стъпило върху огромните прозрения на Фройд за подсъзнаваното и така нататък. За това, че ние имаме един тънък пласт, както блатото има една ципа, такава, която е лъжовна от мъхове и втвърдена почва, и това е съзнанието, а отдолу има една огромна бездна от бълбукащо и черно нещо, което е несъзнаваното. Или както се нарича сред нас, подсъзнанието. И представете си, нали това се е случило в един такъв период, мрачен за Европа, в който е преминала една ужасна война, а се е готвила още една.
Така че да се говори за добро писане, правилно писане или майсторско писане е безмислено. Става въпрос, когато се пише за големи етически принципи. Един от най-важните от всички тях е честността. Когато пише човек, той трябва да е честен. Някой си пее отвън, значи вървиме добре. А ако плачеше, щеше да е зле. Да влиза, той пее, значи е добре. И така. Някой ще каже, това ненормални говори объркани неща с някакъв странен патос. Аз имам право на своя патос. От 30 години съм писател и успях в директен, в челен сблъсък с действителността да си извоювам правото да бъда точно такъв приповдигнат, патетичен, назидателен и краен на моменти, а дори и гневен, което е грях, но си го позволявам. Подразниме, между другото, когато Светлио прочете някакви мои неща и там аз говоря като някакъв гневен хлапак, но съм го направил. Понякога наистина съм много гневен. По принцип съм много благ. Много благ. И освен всичко друго, сега каква история се сетих, имаше един велик футболист, казваше се Сократес. Помните ли сте? Бразилец и Сократес. Доктор. Той беше доктор. Да. Доктор. Да. Изписваше Волтерен за мазане на гърбове. И Фелоран. Фелорана и Волтерена са изтока и запада, нали? Те са все диклофенак, но произведен един от изтока, другия произведен от запада и не вършат една и съща работа. Волтерена беше по принцип швейцарски. Това е стола за вас. По-добре да се стои прав. Но, да. Аз се отпреснах за Фелоран и Волтерен да говоря. Доктор Сократес казва на едно интервю, той вече, между другото, и аз съм бил много по-слаб, фин, когато ме харесваха много актрисите и така нататък, но той с такъв корем, с голяма брада и с една огромна кубинска пура и с такава, ако се сещате, тая хубава българска дума, разлата чаша коняк. Нали, около 200 грама, примерно, и си пуши пурата, пие, малкото момиче го пита разни неща за миналото и така нататък. И накрая не издържа младата журналистка и казва, но вие все пак сте един от най-големите идоли на младото поколение. Вие сте велик спортист, пример за всички, като спортист и спортсмен. И освен това сте и лекар, дипломиран. Защо докато давате интервюто сте с тая чаша коняк и тая пура? И той поглежда и казва, кой ви е излъгал, че аз съм спортист и лекар? Аз съм бухем и художник. Така че кой ви излъга, че аз съм писател и лекар? Аз съм бухем и художник, който се е правил в известно време на такъв юнакъв. От дете голямата ми страст не е глухемството, а е рисуването и въобще ето това, което виждаме тук. Почти няма картина, която да не ме възхищава от тези.
А Светка ми каза, че това са след като са изкупили най-добрите. Явно тия, които са купували, са нямали вкус, така че са оставили много, много добри. Винаги съм мислил, че писателя е художник. Точно както в младините ни се казваше за писател. Всъщност той е един художник на езика, нали? Използваше се тая красива метафора. Художник на езика. Винаги съм искал да бъда художник на езика. Това не отрича по никакъв начин това, което казах за доброто, правилното и така нататък описане. Защото аз мисля, че това, което гърците така хубаво са нарекли Калой Кай Агатия, нали така се казва? Калос Кайгатия, по-скоро. Не мога да го кажа правилно, но красивото добро. Красивото и добро е едно и също. Красивата добродетел или добро и красиво на едно место. Аз съм твърдо за. Това може да звучи малко антихристиянско, но аз съм християнин. Смятам, че красивото и доброто са едно и също нещо. Истината и красивото по някакъв начин също са едно и също нещо. Някой ще каже, как така? Ти казваш грозната истина. И има някои мазохисти, между другото, които много обичат да казват, че истината е именно грозното, гротескното, ужасното, нетърпимото, нали, да кажеш в очите на някой, да го съсипеш и така нататък. Истината е красива, защото в края на краищата тя дава облика на света, какъвто е. Тя подсеща всички нас, че вместо да се лъжеме за разни неща, да се видиме какви сме и каквото сме и да се харесаме такива каквито сме и каквото сме. И света какъвто е и каквото ни е предложено. Затова истината е красива. Клозет, в който мирише на лайна, извинете ме, напръска много с дезодорант, не става по-хубаво нещо. Нали така? Ние трябва да по някакъв начин да успееме да заживееме с тая смрад и с този буклук, който ни обгражда в цялата ни страна. И да кажем, ето това е истината, госпожо Фандъкова, която ми е приятелка, кметицата на София, нали? И да кажа, ето виж, ти можеш ли да бъдеш кмет на един град, в който ето тук е заринато с буклук? Отвратително е, гадно е. Но докато ходиме по приеми и се правиме на не знам си какви, казваме всичко е супер и всичко е чудесно и не знам си какво, ние не отиваме да видиме буклука. Виж буклука, приеми го, кажи, ето това е, да, това е истината. Истината за живота е ето това буклук. Аз какво мога да направя? Не ми харесва наистина, но мога да се наведа и да събера десетина пликчета, 15 чашки да ги хвърла. Повече нямам време, нали? Но някой ще направи още толкова и така. Истината. Докато се ходи на приеми, къде ми е чашата, и се казва, направихме по европейски проекти, не знам си какво, а не си се навел да видиш. Казах буклук, а намерих на земята цвете. Не е ли много символично, между другото? И така да е, докато не си се навел да погледнеш какъв буклук е на земята,
ти за красивото говориш като онанист, който само си живее във фантазиите, а не прави нищо наистина. Да, писателят е човек, който трябва да се рови и в буклука, и в най-прекрасните неща, каквито са красивите жени, лъскавите общества и самото изкуство, и да знае, че едното и другото не са кой знае колко различни. Велико е едно ето такова изживяване. Спомням си го, това бях изключително беден, изключително смачкан, нещастен, изхвърлен от всичко в този свят. И бях прибрал от година и нещо в дома си един клошар. Той не беше клошар по произход и рождение. Той беше син на последния командир на подводница в България, на един човек с чин адмирал във флота. Майка му беше оперна певица, но той всъщност в края на живота му и баща му пиваха си заедно и така лека по лека, както се случва, всичко, което имаше натрупано, се срина. Майката умря от рак, който изяде половината лице. Те я гледаха, беше покъртително. И накрая той за 5000 лева продаде апартамента, за да го пропие, естествено. И аз никак не му се сърдих, защото знаех какво е това. На мене също ми се е случило неведнъж да захвърля всичко в живота. Така да е, но той живееше у нас. Аз бях много нещастен. Смятах, че всичко е свършило, писателската ми кариера е приключила и че скоро ще умра. И пиех ужасно много, разчу се в цяла България, естествено. Това с Елен Колева, който нали така мило беше загаднато. Беше само 3 месеца, а след това имаше доста месеци, в които единствената ми компания беше огромния ми болен черен дроб. И литър и нещо водка на ден. Но в началото беше и този мъж Площаков. Сина на командира на подводница. И когато виждаше, че аз не мога да стана, нито мога, нито искам да стана от леглото, казал съм, колкото толкова, ще мръ. Отказал съм се. И той идваше сутрин при мене и добре знае, че човек, когато е пил толкова много, единственото, което го спасява, е сутрин да му даде да пие и немалко, каза, както казват американците, eye-opener, да му се отворят очите. Нали? И той ми носеше нещо, намерил от някъде, откъде, как, откъде спечелил пари, защото аз вече не му и давах. Беше пълен провал. Обаче той идваше с една чашка и ми правеше и закуска, за да не умра. Да. Ето това е писателско преживяване. Няколко месеца по-късно аз възстановен и отново такъв стегнат и светски човек, оправил се, както бихме казали всички. Макар че аз твърдо не вярвам кое е оправил се и кое е развалил се от двете. Защото много по-истински християнски човек си в ония такъв момент на криза и на изтъпление, в който усещаш
самата истина на живота. 3 месеца по-късно, Площи беше мъртъв вече, убиха го в Борисовата градина някакви скинхедове. Просто те понякога в София виждат някой, който не им харесва и защото им прилича на буклук, както обичат да казват българите, са го пребили и са го смачкали. Аз дори не можах да намеря тялото. Но 3 месеца по-късно аз бях в Цюрих пред една огромна аудитория от такива като благоприлични саркофази швейцарци. Те имат способността да изглеждат изключително умерено и достолетно величествени. Даваха наградата Конрад Фердинанд Майер, най-голямата награда на град Цюрих за изкуство, на моята преводачка за превода на романа Лудост, който е там. И един швейцарец повтаряше на странния швейцарски немски Виктория Димитрова Попова, нали, и говореше за нея, аз нищо не разбирах естествено. Накрая и дадоха думата и на нея. Едно красиво, тогава младо, сега 40 годишно момиче, излезе, благодари за наградата и започна да говори също на немски. Благодари на всички тия достолетни кметове там и нотабили на град Цюрих. Там беше самия елит на град Цюрих. А имайте предвид, че в Цюрих са били хора като Ницше, Ленин, Тристан Цара, Джеймс Джойс и кой ли не. И тя поговори на немски и изведнъж каза нещо такова, все едно прехвърля, нали, и мина на български. Това беше един от най-величествените моменти, които съм преживял. Тя каза за моя приятел, Калин Терзийски, чиято книга аз печеля тази награда, сега пред цялата тази германоязична публика ще говоря на български. И говори на български 5 минути и никой не разбираше, но германците, т.е. швейцарците, стояха и слушаха изключително внимателно, докато тя говори на мен и на жена. Бяхме само двама българи. И тя говори 5 минути и когато приключи, публиката избухна в страшни аплодисменти. Беше велико. Много пъти са ми предлагали да влеза в политиката и дори съм бил на ръба така. И аз не знам защо. Но като че ли едни думи на баща ми винаги са ме удържали. Той се е издигал през живота си, беше заместник директор на института на Ангел Балевски, института по металолеене в София. Ангел Балевски беше председател на Академия на науките. И баща ми го беше чул от самия Ангел Балевски, от академика, колкото по-висок пост заема човек в йерархията, толкова повече вреда нанася на обществото. Така че аз съм гледал да не вземам никакъв пост, нито да преживам. Аз ще запомня тия неща, ти знам. Предполагам, че ще се изкуши да се изтървиша. За това, че водещото може би при писателя, пък може би човека на изкуството е морала. Тоест нещо да имаш нещо за казване. Тоест след като стане такъв. А как се става? Но за да си такъв, водещото нещо е волята. Много хубави са думите на един непрокопсаник и велик сегашен поет Тома Марко, който цитира някой друг, само че аз сега не мога да си спомня кой. Той казваше, да си писател, това е характер. Всъщност, да станеш човек на изкуството, особено в това време, когато
Защото е имало времена, в които, ставайки човек на изкуството, ти ставаш част от институцията на изкуството. Всъщност, повечето времена преди нашето са били такива. Има един такъв интересен и малко стряска за мене пример. Един голям мой любимец сред художниците, Франсуа Миле, който ние добре познаваме от селските му картини, примерно Класосъбирачки. Той беше много известен, защото във всеки кабинет го имаше. Едни селски жени събират класове по него. А всъщност той е от най-големите френски художници, реалисти и няма нищо общо с социализма и така нататък. Но това, което четейки неотдавна ме стресна, е, че всъщност той е започнал да рисува в този реалистичен стил селски картини с работници, като великата картина Анджелюс, една от най-големите картини на новото време, рисува някъде средата на 19 век. Той е започнал да рисува всичко това, защото 1848 година идва републиката, монархията е свалена и всъщност не съм сигурен дали след 48 година точно така, и правителството започва да дава пари не за митологични сцени, не за рисуване на монарси, на герои, царе и не знам си какви там, олигарси, а започва да дава пари за рисуване на работнически и селски такива сцени. Аз си мислех, че тези хора са го направили от ето така, от извътре си. Не, и те са колкото и да са велики и да ги приемаме за велики, са се нагодили по конюнктурата. Миле, това не го унижава в никакъв случай, не прави картините му по-дълги. Ако някой ме пита с пистолет прямо в главата, ти ако беше в социализма, нямаше ли да пишеш за заводи и за не знам си какво, със сигурност щях да пиша и такива буклуци. Това е било конюнктурата, това е било това, което трябва да се прави. Но в точно това време, в което да си писател, на никой не му пука, че си и е малко така предизвиква у мене гняв, между другото, това, че хората все още си представят, че да си писател е все едно те взимат и те избутват напред и те правят, както едно време. Не. Излизаш и сам абсолютно срещу всички, срещу целия свят, срещу всичко. Всички ти казват, какъв си ти, бе? Ти си някакъв лекар, кой си ти, нещастник, калинтерзийски. Всички хвърлят върху тебе хули, презрение и това, това. Ти стоиш прав, бият те градушки, псовни, грамотевици и какво ли не, продължаваш да стоиш прав и да правиш това, което ти си решил, че ще направиш. И смяташ, че то е велико. Ако не си убеден, че това, което правиш е велико, не че ти си нещо особено, а че делото ти е част от великото нещо, което е писателският труд, ти няма за какво да се занимаваш. Трябва да си убеден, че те чакат велики дела във всеки един момент.